Какво става с Хилрайн Скол? И тук с... И всъщност обърках се. Тук с Миньоника и да вънка вали. Това е някакъв епизод на Heroes Survival. Геройското нацеляване. Това е къща, виждате вече няма пясък, вече е по-различна. Така. И днеска сме вътре. И това тук е портала към Ада. Малко се обърка. Абе. Така. Фу даймонд енчант на таваня. Познайте какво направих току-що. Сега си нямаме да представя какво да правим в това, това най-ново оцеляване. Оф, то се ръкот, ще го убия. Файл е LG Nexus 4. Hello, I'm Hilbert Skohe, and today, дай тук с мен един тъпчо, осъм тъпчото. Осъм тъпчето. Там е едно копче дърт. Лопата със силката, че е вярно, бе. Имах лопата със силката, че... Да бях чекал с нея. И така, знам, че е... Аз съм на Майнкрафт. Колко пече ми го кажеш, че пече не ме интересува. Боб Танк нямаш ни един клип и качвал си ги част, не съм ти може да ги гледаш. Никой да те, че няма постаниш ни един абонат, са ни два абоната. Вчера се абонирах за теб от таблета ми. Все едно видях едно пясъче тук. Видял ли съм пясъче, бе? Боб Танк, Даниел за Даймонд в Майнкрафт, както искаш да те наричам, казвай ми, пиши в коментарите. Нямаш ни един клип, нищо не мога да направя. Да, има много на кого ни вече ще стои тук. Нищо не мога да направя, че нямаш нито един клип. Аз не съм така, че кого така. Тук съм ти, Боб Танк, тук съм ти приготвил ледър тоник. Всъщност аз не съм тя пригласил, падна ме от едно зомби. Аз не съм с опс. Аз не съм с дъма чест и диамантен в броня. И това е само прошката Protection 1, който влезе в сервера. Туниката е за него. Пак ме бърна. Прошката Protection 1 падна ми от зомби. Яка е. Може още неща ми паднат от зомби, ако си реша. Те често е вярно, че не могат да се отварят. С кой изобщо съм ги служил, като не могат да се отварят. Как ме засървя крека тук. Ужас. Колко гаден сърбеш. Тук виждате, имаме едно нещо от зомби. От зомбинци. Пак бъгна. Пак са глючна. Е, спря ли да валю? Не е спряло. Това и то, това. Най-голямата глупост в целия свят. Да вали. Бати. Ти, чичи, ако гледаш това видео, знай, че искам да качиш някой нов клип. И съм ти ядосан, че имаш 30 абонат, пък аз нямам 30 абонат, пък ти имаш по-малко клипове. Ядосан съм на Наскрапър 27. Като има повече абонати от мен.
Какъв ми е проблема? Еми, мой така ми кажеш, ама... На скрапа. Е, добре, рапиращия. Той рапира, той рапира, той рапира. Рапира като рапа. Той рапира като рапър. Не истински рапър, естествено, но може да стане. Догледам как пее. Абе, откъде ми дойде тази тъпа табела? Кога успях да я счупя? Кога успях да я счупя? Хирос Хобит Хоб. Сега ще напиша на нея. Тут бе! И така, моят хабит хора е толкова скършен, но съм че портал към не да го инчантинг да го разкриват, не ми пока. Тупайте Боб Танк, само да започваме нови оцелявания постоянно. Еми, аз не искам да почвам ново оцеляване, искам си моето оцеляване. И без това, ако аз почна някое оцеляване, мога го изтрим. А, мога аз го изтрим. В смисъл той направи някакво оцеляване. Ние двамата почнахме да пакт. И той взел, че го изстрели. Той взел, че го изстрели. Който е да пакта? Пакт не са три. Първият пакт не са три. Вторият къска ще го изстрели. А първият пакт... Все пак това е пакта. Трябва да се бием с юмруци на пакта. Да пакт. Се сме в пакта. Всички сме в пакта. И спокойно това нямаше да бъде пакта на знака. А пакта на Телтрет, пакта на NLTBG. Да, важе, сетих се за едно нещо. В описанието ще има профилът на бобката 80, кей Боб Танк, Боб Танков. Танков, не Танков, Танков. Ей, Боби Танков. Хелоу! Абе, аз пуснах чудовището! Не исках да пускам чудовището, ми да се пусна нещо. Едка, с диамантния меч. Пълда си шифна. Пусна едка с диамантния меч. Хелоу, I'm the doctor. Аз съм доктор Хиро. Какво искате да ви направя за вас, госпожо? Тъпата врата ни ще се отвори. И че тъпа врата! Муха! Изпоконта не стане пакта на знака. Ова съм на шеф, бе! Ох, къс съм просто, аз съм бил на шеф, за това не ще се отворя. Ох, как ти е лъкът на страданието. Така. Да пакт. Това, днеска сме в пакт, в моето оцеляване, което се казва пакта. Сега сме в пакта, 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 да пакт. Или пакт. След малко смятам да свършва клипа. Днес правих само глупости в GFM и обаче те не е да я верил. Шегувам се. Смятам, като стане 10 минути, да свърши клипа. 10 минути нищо не сме правили, само лежахме и се правим много идиоти. Ама не е моя работа. Христина, ако гледаш това клипче, напиши един коментар.
Ако можеш ли християни да вземеш снимките от аквапарка? Че аз се спуснах по това, по цунамите не можах да ги взема. Така че, лучше шеф от тях ги взема. Ако сте с ги мъжче. Това е пакта! Само да спра да лежа и свърша от клипа. Ека, на F5. Здравейте. Опс, ето шифна. Така, аз бях Heroine School. Тук с мен беше един от който ни промълви една дума. Ето промълвих. Шикам се, тук с мен нямаше никой. На следващия епизод на The Pact. Следващия епизод на Hero Survival може да има. Айде, чао!